Аз има стана вика дава бележка да взема. Райна могото шмайнима. Кажи за Тодор Живков. Тодор Живков па на третия етаж, пенсионер до 16 година. Двойна семейна, 70 помощ. Сега помощ година един път взема. Всяке само мляко помощ. Всяке само мляко. Сега, да давам да отивам, да продавам. Ко продаваш ти? Ето, игли, това, она. Го да правим. Сега изпито за тока доде. Мога и терпетър сулията. Всички знам. Да знаеш, Славчо ще го карам в затвор. Ели Петров, как кълни, 9 операция. Преди 4 месеца ли кога? 166 5 кашона, не е сама. Илко Илиев, доктор Георгиев, Славчата на това. Да, види. Мляко ще ядат ли? Мляко ще те ядат ли на теб? То къде да чакам? Како ще дава? Млеко и Тотинка има още няколко дена, от лекарската пара стана вечна вече. Вземи това. Райна мога да шмайна. Кой? Нашата Райна Петрова. Стопия да ми ще так не. Аз ще насам ще идем голява Бойко, само мене знае. Кой? Бойко? Бойко. Бат Бойко? Да. Ама ляба ще иде нога ще има стан, Гаро и папа. Разбрали?